Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден на мен! Браво на детето! Това и на тебе. Кучето! Ама ти си дете, бе! Това е тебе, дърт съм! Виж какъв си! А, дърт, само на години! Дърт, чичага съм вече, ей! Здравейте, хора, в този прекрасен слънчев ден! Не ми духай в лицето, ако обичаш! Аз съм Мирела и днес Петко има рожден ден! Да, здравейте! Като цяло днес нямаме план за деня, но най-общо казано сега отиваме да обядваме с майка му. Не знам дали ще има още други хора там, не знам какво се случва. Аз съм просто казват ми ставай, тръгвай и аз съм там. А малко по-късно Петко ще получи моят подарък към него. Какъв е подаръка? А, тайна! Кажи първата буква. П. Пиене! Не, Бимо, не е пиене. Само за пиене мислиш. Пачки пари! Тада той още не знае какъв ми е подаръка за него. Ще ви снимам всичко, за да може прасе. И вие ще ми подариш прасе. Аз искам прасе, не ти. Еми... Но това е гениално, да, всъщност ще подаря на те прасе, аз да си имам прасе. Винаги ми се искало да имам от тези мини декоративните прасета, така че ако някой гледа клиповете ми иска да ми купи, добре е дошло, Петко няма изобщо да го питаме, ще го приема. Извинете. Пинчер? Не е пинчер. Порше? Да, точно Порше. Аз съм беден ютубър, какво Порше? Песничка? Ще ми спеш песничка? Не, Бимо, и песничка няма да ти пея. Но ако искаш, мога и да ти изпея, ако ще те зарадва. Айде да видя сега отдолу в коментарите как валят честитки за Петко. Също така можете да му наспамите инстаграма от съобщения. Ще оставя инстаграма му ето тук някъде по екрана. Пишете му честит рожден ден, happy birthday to you и така нататък. Искам да му гръмне всичко. Стой мирно. Сега малко ще пуснем джулка. Къде си, мам? Ние сме полуженени с полудеца. Love and marriage, love and marriage. Ох, деня е толкова прекрасен днес. Всичко е в твоя полза. Си, много ясно. Знаеш колко често вали на 18 април? Еми, тая година е изключение. Тая година ми трябваше нещо да правя навънка, така че ми трябваше да прави. А, навънка! Да, навънка ще е. Значи пейка в парка. Те, това ли ми е подаръка? Ще подаря пейка в парка. Не, пиене на пейка в парка. Не точно. Пица! И пица не. Да. Всъщност, Бимо, аз искам да ти подаря Плутон. Какво? Плутон искам да ти подаря. Плутон? Да. Е, добре, че не е Плутони. Пържени кантофи. Не, и това не е. Пържен лук. Пържен лук? Нищо пържено не е. Добре. От пържен печен... се пълне. Печени кантофи? Не, и печени не са. Печка, ще ми подариш печка. Бимо, и печка няма да е. Покана за сватбата? Помощ! Помощ ли ще ни дадеш? Не помощ, да! Джули, няма страх да скачи. Ето подаръци. Риза номер 1. Тя е по-официална. Риза номер 2. И тиранти. A few moments later. И вече сме в Южния парк и Петко все още не подозира каква му е изненадата. Измисли ли нещо ново с П? Пътуване до Перник, Пазарджик, Париж или Пекин. Мисля, че няма да се получи. Времето е прекрасно. Джулина тревопасна и яде трева. Петко пее, че му е жега. Аз си търся дебела сянка, под която да се настаня, за да не умра. Ето, Бимо, Джулин ти намери подаръка. Къде е пръчката, мам? Къде е пръчката? Пръчка си. Истината е, Бимо, че имаш подарък пръчка. Пръчка. Пръчка, да. Доволен ли си? Много. Добре, дадах ти жокер. Започва с П и има три думи. Първа част на банка. Тя отдавна фалира тази банка, не мога ми я подариш. Бимо! A few moments later. И ето подаръка на Петко пристигна. Благодаря, благодаря. Това е специална изненада, пожелавам. Ти се радваш много време. Сега ти първо ще трябва да твориш по нея. Поп-арт с портрети. Ето с П е, казах ти, че е с П.
Той цял ден между другото се чуди какво е това нещо с П. Найс. И сега какво трябва да твориш с това? Да, сега трябва да твориш. Значи нося статист, защото сега той като се отвори ще разбере, че трябва да се го изрисува сам. Ще трябва да си го изрисуваш. Значи ще трябва и да работя тук. Мисля, че и Джулин се вълнува. Това е платно с някакъв силует на него. Да, има силует на него, който не се разбира още много добре какво е. Силуета ми не знам как. Сега ще го сложи на статива. Добре. Айде сега, не го гледай сега така. А, това сме ние с Жолин. Почти. А, ето ти тебе. Да, това сме тримата. Да. Е, всъщност хора, е това ми е подаръка за Петко, както виждате. Нищо интересно. Така, сега за неразбралите ще ви обясня. Това е едно бяло платно, което е с вградени образи и са рисувани дигитално. Най-общо казано, на това платно сега ще трябва да се отсвети отгоре. Демек Петко сам ще си го отсвети. Може и аз да помагам, разбира се, ако желае. И след това се дърпа едно нещо и се получава нещо много яко. Ще видите, няма да издавам нищо за сега. Това е примерно един вариант, където може да го направите. Да го отсветите във формата, примерно на сърце или в кръг и се получава нещо е такова. Е, това също е вариант, примерно. Отцветявате го цялото в един и същ цвят и след това слагате чертички и точици пръскате. Всъщност варианти за отцветяване много, въпросът е вие какво искате и вие какво харесвате и как най-много ще ви допадне. Ето тук може да погледнете разни начини, по които можете да си отцветявате картините. Ето и тук, поп-арт картини. Е, това също е много готино и много лесно за правене. Това става много готино, ако средата правите един цвят, после правите друг и докато още е мокър боята ви смесвате. Ага. И след това просто правите перпендикулярни чертички в различни посоки с различни цветове и става много интересно също. Ако искаш така да си го направиш. Да, това става добре. Идем по средата малко по-светло и по-късно да. Добре, айде. Ти, мамо, вълнуваш ли се? Искаш ли да рисуваш слапи? Или с опашка? Е така как се размотаваш. Не мажи. Мажи там, мажи. Браво! Почнахме. Почнаме. Бе, ти си Пикасо, бе. Как един програмист твори. Между другото, наскоро правих ремонт в къщата в Пловдив. Искам да ви кажа, че вече имам опит как се боятисват стени. Така че това е почти същото. И сега, докато е прясна боята, може тук отстрани просто да, да размажеш. И то ще, да, те ще се смесат много готино с премията. Добре. Много е забавно, искам да ви кажа, че е много забавно. Силно ви препоръчвам да направите такъв подарък на ваши близки хора. А, виж тук какви творения направих. Какви творения? Виж, виж, виж така с четката в кръгови движения, виж какви неща се получават. Направих цвят лайняно. Да, като смесиш всички цветове, става лайняно. Сега чакаме малко да изсъхне и след малко продължаваме. Иначе горе-долу за момента сме сътворили ето това. Момичето ни посъветва да е с формата на сърце. По незнайни какви точно причини, ще видим какво ще се получи. Честно казвам, ми е много интересно, защото нямам идея как ще изглежда това нещо после. В момента
ми прилича на една мацаница, която просто е така, мазахме така. Идеята е да направим първи слой, който е основата, за който не е нужно да е чак толкова прецизен, и след като изсъхне боята малко и стегне, правим ето това с перпендикулярните чертички в две посоки с различни цветове. Получи много интересен ефект. Mm-hmm. Затова първо трябва да изсъхне, за да може да мацаме отгоре и да не се преливат. Това поне разбрах аз, да, това, което каза. Да. Супер! Това да рисуваме с акрилни бои. Акрилни. Разбирам. Важното е, че аз съм Пикасо. Трябва да направим сега чертички. Горе-долу нещо такова ми обясниха, защото трябва да изглежда по-интересно след това. Като трябва да спрем, кажи ни, защото ние очевидно няма да спрем скоро. Ами, мажете още. Колкото по-омазано, толкова по-добре, е казал Пикасо едно време. За момента сътворихме ето това. Сега това нещо трябва отново да изсъхне и вече ще видим финалния вид, нали? Да. И сега нещо такова след малко ще се получи и с нашето. Като го дръпнеш надолу и се получава ето това. Криско бит! Хора, между другото, искам да ви кажа, че това е един перфектен подарък за всякакъв повод. Без значение дали е подарък за сватба, подарък за рожден ден, както направихме ние на Петко, подарък за 8 март, подарък за някакво събитие, нещо. Също така, момичето прави и лога по същия начин, да кажем, има някакво събитие на дадена фирма или нещо. И хората викат реално да направи лого на самата фирма, да кажем. Също така, за развлечения с деца, може да кажем да се съберат супер много деца, нещо като развлечение за тях. Супер подходящ подарък е, да кажем, за абитуриентски балове. И също така, примерно, завършвате училище, искате да направите подарък, примерно на учителката си, що не, супер подарък е. Най-общо казано, тя може да направи всичко и след това да си го изрисувате. И ако сте в друг град, не в София, примерно, тя ви го изпраща с цял комплект и можете да си видите инструкциите и да си го направите сами вкъщи. И е супер готино. Споделям ви за това, момиче, защото просто аз не знаех за този тип изкуство и ми се стори доста готино и мисля да я ползвам за още други неща, които ще ми трябват по-нататък. Така че споделям го на вас, защото предполагам и на вас ще ви се наложи за някакъв повод да мислите подарък и да чуете какво да подарите. Така че това е един готин подарък, който може да направите. И между другото, ако примерно ви е страх да си изрисувате картината сами и не знаете точно как да го направите, въпреки че според мен в това нещо няма грешно нещо, просто мацаш и каквото стане, но ако искате да изглежда някакси по-интересно или просто не можете да измислите как да го направите сами, момичето ви изпраща клипове, в които може да видите подробно как може да горе-долу, в какви форми и как ще изглежда, ако направите по какъв си начин, и ви изпраща клипове, с които да се ориентирате. Та, ако има интерес от някой от вас, ще оставя Instagram профила и отдолу в описанието, може да я пишете там. Имаш Facebook страница, предполагам, има и Facebook страница отдолу в описанието. Също така има и YouTube канал, който развива, така че можете да се абонирате за нея и да изследите нещата. Ще го има и него отдолу в описанието, и сайт има. Всичко ще бъде отдолу в описанието, навсякъде може да я пишете и да се свързвате с нея. Сега започваме с отлепянето, да видим най-накрая какво се е получило. И... Оле-ле, много се вълнувам! Ние в момента, между другото, премахаме този слой, или както сам се нарича, не разбирам точно какво се случва. Какво прави точно момичето, тя си знае, но можете да го премахнете, ако бързате, примерно, защото то реално залепваш едно като фолио отгоре и като го издърпаш, вече е готово. Но ако бързате и боята все още не е достатъчно изсъхнала, можете да го направите с макетно ножче, така че и това е обяснено. Всичко е обяснено. Да, в YouTube има показано и с макетно ножче, и с фолио как се случват нещата. Вече се появих и аз. Ето тук още една кадричка.
да изкочи. Да. A few moments later. И хора, официално ви представям завършеният вариант на картината, поп-арт, портрета по-скоро. Доволен ли си от подаръка си? А, чакай си от тура в Инстаграм. И така, аз съм много доволна от този портрет. И хареса ли ця подарък? Значи много е яко, не е пътуване до Перник или до Пазарджик. Не е. Ти за това ли мечтаеш, аз го знаех. Не е изпатиста по-пекински, не е и нищо друго с пъ, но много ми харесва. Страхотно е, наистина страхотно. Много готино, силно го препоръчвам, наистина го препоръчвам. Видеото не е спонсорирано, преди някой да си го помисли. Препоръчвам го силно да много хора да си го поръчат за някакъв повод, защото наистина е много готино. И един прекрасен спомен, който можете да си изрисувате сами, и е някакси много личен спомен, така че подкрепям идеята изцяло, момичето уникално, евала. A few moments later. Е, хора, вече се прибрахме вкъщи. Сега Петко търси чукове, пирони и неща, за да можем да закачим картината. Мислим да я сложим точно ето тук над брояча, в моята зона за YouTube нещата. Там е перфектното подходящо място. И теб ти има мача на картината, да. И бам! Ето е нашата картина. И така, това беше моят подарък за Петко. Още веднъж се надявам да си доволен. Много съм доволен и честит и щастлив и всичко ми е точно. Да си ми жив и здрав, много те обичам. И това е сега от нас в този влог. Сега ще попразнуваме малко с приятели. Още веднъж за картината отдолу в описанието, всичките линкове, кой ги прави, къде се правят, всичко, цялата информация. Така че ако ви интересува, можете да ги намерите и да пишете на момичето и така. Чао за сега от нас. Чао. И до нови срещи!